Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Димитър Георгиев се интересува от това, ще пропусна ли състезание Пиер Гасли заради натрупани наказателни точки. Все още има вероятност Пиер Гасли да напусне някое състезание заради натрупани точки. Окей, размина му се в Австралия за инцидента, който имаше с отборника си Естебан Окон, но знаете, че той има твърде много пунктове, а при натрупване на определен брой наказателни точки, един пилот трябва да пропусне състезание. Сега, част от тези наказания са доста спорни и може би според мен, затова и когато разглеждаха комисарите на събитията в Австралия, инцидента с Окон, първо, че и Окон имаше вина за всичко, което стана, затова и не наложиха никакъв тип наказание, първо, че самият отбор пострада в най-голяма степен, в крайна сметка, не наложиха никакъв тип наказание на Гасли. Но мисля, че натрупаните точки изтичат някъде след 2 месеца, ако не ме лъжи паметта, което значи, че той има още 2 състезания, в които е под риск. Тоест, ако направи някакъв сериозен инцидент, за който да получи още 2 пункта, трябва да пропусне състезание. Честно казано, не му го пожелавам. Още повече, че връщайки се пак на събитията, довели до натрупването на тези точки, голяма част от тях са спорни. Жалко е, защото тази система, така или иначе, също не се одобрява от пилотите. Много елементи има в нея, които не са абсолютно ясно изчистени. Да се надяваме, че Гасли няма да има нужда да пропусне състезание. Честно казвам, аз лично никак не му го пожелавам, но нищо не се знае. Нали? Още един подобен инцидент вече с пилот от друг отбор може като нищо да направи така, че Пиер да пропусне надпревара. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.